за Балтийския регион, като всичко завърши с една голяма кръгла маса в Братислава. За България, за съжаление, данните са най-тревожни. Грижата за хората с депресивни разстройства, въобще с психически проблеми, са наистина почти нулеви. Реимбурсацията на модерните медикаменти е 50%. Навсякъде в белия свят на Европа, особено тази част, която знаем по-скандинавската, западната част, е 100%. Дори вече и Румъния с реимбурсация 90%. Това ли е проблемът, че хората не могат да си позволят медикаментите, когато отключат такива депресивни състояния, за да видим тази тревожна статистика от 25%? Медикаментите идват най-накрая. В България нямаме грижа за пациента, няма платени услуги за психиатър. Всички психиатри, които преглеждат, са на частна практика. Една консултация между 15 и 60 евро, което разбирате, че е много висока цена. Тоест, институциите помежду си не си говорят, спора губят работата си заради психично разстройство, особено пък депресиите, те са нещо, което не си направи човек. И какво правят хората, които не могат да си позволят такива прегледи? Цените, които споменахте, наистина за някои хора могат да бъдат непостижими. Точно това е проблема. Всеки ден разкрещя, думи нямам да спестя. Не връщам се до ръка, не обичам психопат.